Връщаме се отново в студиото. При мен вече с журналистът Миляна Велева и рекламистът Радослав Бимболов. Добър вечер, дами и господа. Добър вечер. Директно започвам с въпроса. Гласувахте ли? Аз гласувах и го правя от как станах на 18 години, т.е. от както имам право да гласувам. Аз гласувах. Моята дъщеря на 4 години също гласува тази сутрин. Вкъщи, разбира се, поради епидемичната обстановка, но и тя знае защо трябва да се гласува. Надявам се и зрителите да знаят. Което е чудесно, че даваме този пример дори и на най-малките. Започвам с въпроса, защо според вас ГЕРБ не издигна своя кандидатура? Госпожо Валева. ГЕРБ не издигна своя кандидатура, защото тя щеше да бъде обречена. Това го показаха парламентарните избори. Прекалено много са негативите, които се натрупаха на тази политическа партия, управлявала в последните 10 години, така че съвсем логично беше ГЕРБ да не издигне своя кандидатура. За мен по-голямата изненада беше, че ГЕРБ не издигна своя кандидатура, но посочи такъв кандидат, който в последния месец се движеше изцяло по опорните точки на партията и това му донесе според мен изцяло негативи. Тоест той не успя да хване периферия, не успя да разшири влиянието и това, което ще видим след вече по-малко от час е загуба за този кандидат. Нашия закон е направен така, че не може да казваме резултати, въпреки че според мен цяла България следи агенциите, които съобщават какво се случва. Връщаме се на въпроса за кандидатурата на ГЕРБ. Господин Бимболов, сега към вас. Аз смятам, че ГЕРБ бяха подготвили своята кандидатура преди вече 2 години, може би. И тази кандидатура трябваше да бъде Бойко Борисов. Това беше повече от ясно, че той ще поиска този пост. Някак си логично си представяше себе си на функциите на държавен глава. Само, че нещата се развиха по различен начин от това, което си представяше господин Борисов и за него стана все по-трудно да задържи не само себе си, но и ГЕРБ на власт. Така, че резултатът е отново да имаме спечелени избори благодарение на слабостта на ГЕРБ, защото преди 5 години господин Радев стана президент отново, защото ГЕРБ издигнаха една изключително слаба кандидатура на госпожа Цачева. Сега подкрепиха един очевадно неспособен кандидат да се изправя срещу съществуващия президент. Така, че какъв имаме ход е това обаче? Да. Защо не залагат винаги именно на такива кандидатури? И той го беше казал, ако не се лъже Борисов, и Магаре да изберем, пак ще се стане президент. До някъде подценяват и избирателите, но и до голяма степен битката е съвсем друга. Специално за ГЕРБ битката вече е за физическо оцеляване. Изобщо не е толкова за запазване на постове. Това е битка за оцеляване. Аз мисля, че преди 5 години Борисов също се оплаши да влезе в една мажоритарна битка, защото в една мажоритарна битка, според мен, той не би спечелил и тогава, въпреки че ГЕРБ беше на вълната и все още управляваше така с абсолютно целия държавен ресурс и на общинско ниво, и на държавно. Нямаше нещо, което да не управлява ГЕРБ. Но Борисов се оплаши, защото той не може да влезе в такова състезание, ако не е убеден на 100%, че ще го спечели. А тогава той не беше убеден, че ще го спечели. Още по-драматично изглеждат нещата тази година, когато той загуби парламентарни избори, така че нямаше никакъв шанс да спечели тази битка. И аз си мисля, че ако беше той, дори може би щеше да загуби по-драматично, защото може би пък избирателната активност щеше да е по-висока и повече хора щяха да излезат да гласуват и щяха да гласуват не толкова за Радев, колкото наказателен вот срещу Борисов. Ставаме свидетели сякаш на една предизборна кампания именно между личностите, не между партиите и тя така пряка между господин Радев и господин Борисов, които са на различни нива. Това какъв плюс е за господин Радев и всъщност какво му взе? Все пак президентските избори са мажоритарен избор. Те би трябвало да бъдат сблъсък между личности. Аз бих казал, че дори сме свидетели на липсата на силни личности в България и това е показателно и за хората, които се явиха на тези избори. Част от тях се провалиха като политици, като личности. Друга част не постигнаха абсолютно нищо. Въпреки подкрепата на някои партии, въпреки подкрепата на определени кръгове в обществото. А вече това, че сблъсъка между Радев и Борисов беше едва ли не пехливански посочен, и то от преди много, вече достатъчно много години. Аз смятам, че това беше целенасочено изместване на фокуса от страна на Борисов,
фокусирането върху Радев, върху неговата личност, за да се измести всичко от шкафчета, Мата Хари, каквото друго можем да се сетим, бяхме свидетели години и половина. Да. Фокусирането върху Радев, според мен, дойде много по-рано и преди шкафчетата и Мата Хари. И според мен това беше огромната политическа грешка и на Борисов, и на ГЕРБ, защото те някакси не успяха да преживеят, че ще има и друга звезда на политическия небосклон, каквато определено беше Радев. И това им донесе огромни щети. Защото някакси хората първосигнално не успяха да възприемат това ожесточение, тази омраза, този негативизъм. И те се обърнаха на страната на Радев. Той може би нямаше чак толкова големи качества, но именно това ожесточение от страна на ГЕРБ към него събра около него далеч повече симпатизанти, отколкото той имаше първоначално. Но той пък през цялото време беше сочен за разединител на нацията, заради знаците, които даваше на протестите. Още имаше един такъв много интересен сблъсък между двамата. Обвиняваха се взаимно, а същото време нали, двамата изпълняваха една и съща роля. Господин Бимбов. Съвсем нормално е при такъв сблъсък да печелят и двамата от него. Това е, знаете, във всяка една история има добър и лош герой. Те се изправят един срещу друг и двамата печелят аудитория именно от този сблъсък. Така че аз смятам, че колкото Борисов се опитваше да печели, скачайки срещу другият генерал от другата страна на площада, толкова спечели и Радев от този сблъсък, категорично. Не дойде ли оттам обаче тази обърканост на гласоподавателите? Аз смятам, че господавателите не са объркани, защото ще видим, че вероятно новия президент, новият стар президент ще спечели с голямо мнозинство, така че объркване няма. Що се отнася до ниската избирателна активност, то това наистина е интересен феномен, върху който трябва да се разсъждава. Но според мен хората твърде дълго чуваха, че техния глас няма никакво значение, че изборите са наредени предварително, че там едни големи момчета решават зад колисието какво да се прави, кой да е президент, кой да е министър-председател, кой да е министър, кой да е председател на парламента. И хората решиха, от нашия глас няма смисъл. А всъщност в парламентарните избори до момента се видя, че от техния глас има смисъл, защото политическата карта е тотално пренаредена. Видяхме, че първо хората дадоха своя глас за партията на Слави Трифонов, след като тя не успя да направи правителство. Те абсолютно диаметрално смениха симпатиите си, т.е. от едни шоумени, хора от бизнеса, те тотално минаха към една по-технократска партия. Партия, която доскоро наричахме Харвардите, нали, не знаехме името дори. Така че българският народ, според мен, показа, че може да взима решения, въпреки че може би нямаме висока представителност, но в крайна сметка, какъвто е процента на хората, които излязаха на избори, това е положението. Точно това ми беше и следващия въпрос. Говорим за ниска избирателна активност. Смятате ли, че тя всъщност е реалната избирателна активност, защото някакси тези проценти се припокриха именно с новия вид гласуване? Визирам машините, разбира се. Да, наясно е, че социологическите проучвания и цялата статистика като цяло се спира на едни данни от преди 10 години. Тепърво ще видим колко са българите реално, колко мъртви души има в списъците, колко от тези хора, които са регистрирани тук, всъщност са регистрирани и на друго място. Изобщо не е ясно ние колко сме, за да видим каква част от нас е гласували. Това е повече от ясно, но това не изключва изобщо факта, че избирателната активност в България е срамно ниска. Но за това не бива да виним избирателите. Най-лесното е да кажем, вие сте... Нямате политическа култура, да, или грамотност? Да, вие страдате от апатия и тя управляващата партия. Това е ясно. Но за това трябва да виним основно тези големи политически играчи, които целенасочено в последните години унищожаваха понятието избирател и смисъла от съществуването. С каква цел го правяха? През цялото това време, защото явно е, че постигнаха своя резултат. Целта е ясна. При ниска избирателна активност твърдите ядра на партиите, организирания вод, купения вод, контролирания вод, той определя, той решава. Това е целта. В последните години по този начин ГЕРБ и всички сателитни формации на ГЕРБ и, разбира се, ДПС, които продължават да бъдат най-големият играч, включително и в момента на тези избори,
те печелеха изборите по този начин, с ниската избирателна активност и с това, че хората, които реално могат да упражнят своето право на глас, не го правеха. Само забележете вота в чужбина, който, да кажем, на април месец беше рекорден, юли малко по-нисък, но там, ако видим какво е класирането, там ГЕРБ са на четвърто-пето място в сравнение с първо-второ в последните избори тук. Това означава, че хората, когато са свободни да гласуват, когато не са зависими от каквото иде, избират нещо различно от това, което ни управляваше последните години. Днес... Имаше години, когато и гласовете в чужбина бяха за ГЕРБ, но това беше в началото на този проект. И те бяха много малко тогава. Аз ще се съглася с господин Бимбов, че трябва да видим всъщност колко хора живеят в България и гласуват, защото каква е реалната картина. Защото ние от избори на избори постоянно коментираме рекордно ниска избирателна активност, рекордно ниска избирателна активност. Тоест, може би проблема не е в ниската избирателна активност, а в факта, че очевидно работим с списъци, които не са се устаряли и не отговарят на картината. И тук мога да прибавя нещо. Аз не съм много оптимист и преброяването какво ще покаже, защото аз и моето четиричленно семейство не беше преброено тази година. Така че да видим и с това какво ще става, но това ще е тема за след изборите със сигурност. Да, очакваме резултатите от статистиката, но със сигурност ще има промяна. Много често се коментираше и в нашото студио, че наистина може би това са реалните резултати. Далеч не е, нали, толкова ниска избирателната активност. Днес се наблюдава изключително слаб интерес от вота в чужбина, какъвто обаче се очакваше да бъде засилен. Дори имаше сутринта и протести по магистралата, искаха да се спират автобусите с изселниците от Турция. Каква е причината това наистина да спре? Изключително малко процент. От една страна говорим за вота в Западна Европа. Според мен просто хората няма как всяка неделя да ходят на избори. И в общи линии, след като дадоха гласа си за парламентарни избори, излъчиха двама кандидати за президент на балотажа, те свършиха своята работа. Ако говорим за гласовете от Турция, наистина се очакваше да има така силна подкрепа за господин Герджиков, но както каза и господин Бимбалов, доста странна партия е ДПС, така че техните ходове никога не могат да бъдат предвидени и след така страхотната битка, която водеха с президента Радев в последните месеци, те с нищо няма да помогнат очевидно на господин Герджиков да обърне резултата. За мен това също е обяснимо. Те направиха каквото искаха да направят, да покажат, че са трета сила в България. Мобилизираха максимален вот за парламентарните избори и за тях матча просто приключи миналата неделя. Аз бих искал да кажа, че съм изключително натъжен от факта, че след тези парламентарни избори отново темата гласовете в чужбина се изражда за пореден път и отново ще си говорим за гласовете в Турция. Този поглед върху гласовете на българите извън България беше толкова трагичен, че преди няколко години промениха, знаете, изборния кодекс, така че да ограничат изборните секции, именно заради употребата на тези гласоподаватели български, които са в Турция, като пионки на една шахматна дъска. Това е обидно към тях, но това е обидно и за всички останали 2 милиона българи, които живеят из целия свят, на абсолютно всички континенти, и те имат своето право да гласуват. Както имат своето право да гласуват и тези български изселници, за съжаление, пак казвам, употребени по ужасяващо грозен начин от ДПС. Тук изпреварихте малко въпроса ми. Какво смятате за вота в чужбина? Тоест, трябва ли да се промени по някакъв начин конституцията или трябва да дадем възможност на българите в чужбина наистина да гласуват? Аз мисля, че има абсолютно всички предпоставки, всички българи, които искат да гласуват, да го направят. И тук, може би, в защита на нашите сънародници в чужбина, ще кажа, че все пак за тях това са четвърти избори тази година. И аз днес гледах и страницата на външното ни министерство с така много симпатични снимки от всички секции, които се събират. Ни хора си бяха направили дори торта от луканка. Но както и да е,
Това е важен сигнал от тези хора, че искат да участват в нашия политически живот. Тук вече някой каза, да ми те не живеят тук, защо да взимат те вместо да, нас решенията. Често случва, чуваме точно тези въпроси, точно този защо някой да определя съдбата, не е валиден според е мен, защото в крайна сметка тук живеят техните родители, вероятно те искат и да се върнат, техните деца да живеят тук. Аз лично имам много приятели, които дълги години живееха в Съединените щати, в Канада, но в крайна сметка се върнаха и искат да продължат живота си тук. Така че тези наши сънародници в никой случай не трябва да бъдат лишавани от право на глас. И според мен са създадени доста добри условия те да гласуват. Това не беше така обаче, ако си спомняте преди изборите юли месец, т.е. изборите април, важаха едни други правила за гласовете в чужбина. Не случайно правихме с българите в Чикаго кампания «Имаш право на България», която буквално така се разпростря в целия свят. 350 локации света бяха разпечатани. Постери, много активности се правят. Да, много активна беше тази кампания. Да, изключително активна и то в три вълни по време на всичките избори. Но когато говорим за българите в чужбина, не бива да забравяме нещо много важно. Те наистина имат право на България, защото те представляват най-големият инвеститор в България, външен инвеститор. И това е статистика, това не си го измисляме. 90 милиона на месец. Това са парите, които влизат отвън в България под формата на дали ще бъдат помощи за семействата, дали ще бъдат инвестиции в закупуване на имоти, поддръжка на тези имоти, плащане на данъци по тези имоти. Българите навън, те са над 2 милиона според последните статистически данни, които пак не са много точни, защото се събират от Министерство на външните работи през посолствата. Те са 2 милиона 470 хиляди души. Това са тези, които, за които знаем, че са там. А за тези, които не знаем, че са там, сигурно са и доста повече. И да говорим изобщо, да се осмеляваме пак да отваряме темата, трябва ли тези хора да гласуват, мисля, че е престъпно и не бива да си го позволяваме, след като успяхме някак да накараме новия парламент, който се сформира. Едно от малкото неща, които успя да свърши първия парламент след изборите април месец, да промени именно този срамен закон, с който жителите, българите във Великобритания, например, само защото са извън Европейския съюз, не можеха да гласуват. В крайна сметка сме много такива малко, че въпроси, не трябва да се делим. Които обаче казват, защо така, защо да трябва да плащаме ние данъци тук в България, те плащат данъците съответно в държавата, в която живеят, ползват здравеопазването, там и образованието, а същото време имат интерес към това, което се случва тук. Има една такава част от българите, които наистина задават тези мнение, въпроси. Но всички водещи демокрации в света точно по този начин се гласуват. Така че не трябва да, според мен, да откриваме топлата вода. Още повече, че ние сме толкова малко българите като цяло, че да се делим на българи тук в България и българи в чужбина, според мен е абсолютно излишна дискусия. И защото знам, че тази дискусия наистина ще нараства следващите месеци, след случилото се на тези парламентарни избори, нека да погледнем резултатите от миналите избори. Когато Делян Пеевски не се беше върнал, все още беше в дебелариума, не се беше върнал на бял кон и не хвърляше пари, защото тези избори, парламентарни избори, ДПС хвърли милиони да закупи гласоподавателите в Турция, заедно с помощта на Ердоган, заедно с помощта на турските медии там и на цялата огромна машина. Но изборите само преди няколко месеца, през юли, активността на българите в районите си селници, български селници в Турция, беше много ниска. И тази активност на българите в Турция вървеше надолу в последните години. Ако погледнете статистиката, който му е любопитно, може да го направи сайта на ЦИК, от 2008 година насам тя върви стремглаво надолу. И сега рязко се дигна нагоре. Знаем защо, вече и аз го споменах. Така че моят апел е, не бива да отваряме тази кутия на Пандора, защото пак ще опропастим едни българи, които нямат, не заслужават това. Финални думи от вас, госпожо Велева. Аз се надявам, че днес е един много хубав ден, защото в крайна сметка избираме нашия президент за 5 години напред. Според мен тази седмица беше много важна, защото тя ще донесе промяна на България. Много е важно да има промяна. Много е важно едни и същи политически елити да не се задържат, защото те се самозабравят, те се уяждат. Много е важно да избираме нови партии, нови политически лица. Ако не ни харесват на следващи избори, да избираме други. Но изключително важно нещо е проветряването в политиката. Защото за да имаме някаква надежда, трябва да сме сигурни, че гласуването има значение и че когато някой не върши тази работа, за която е избран, той ще бъде наказан. А няма по-добро наказание от изборите.
Много ви благодаря за този разговор. Радослав Бимбов, Миляна Велева, благодаря ви още веднъж.